Здравейте, аз съм Генка Бенатова, а вие сте с DPTV. След като цените на имотния пазар удариха тавана, избиха го и се качиха при комшията, нашата медия реши да направи кратко проучване сред народа. Попитахме гражданите какво мислят за цените на имотите в България. Отговорите бяха различни, но всички водеха до един и същи извод. Вижте репортажа на Методий Анкетов. Брат, всичко е скъпо. Time is money. Ха-ха. Аз за това си живея в гаража. Бащата спира отвънка. Аз вътре съм ток. Апартаменти. Гаражчето е новият мезонет. Мамо, ще си купим ли банани после? Не са скъпи, моето момче. Хората са разглезени вече. Искат у апартамента да живеят, не само да го имат. Надяваме се, че сте си направили изводите от нашето задълбочено проучване сред народа. А сега кратка реклама. Представяме ви Cookbook Pro. Съчетанието от продукти, което ще ви накара да мислите по нов начин за нещата, които притежавате. Това е лаптоп. Изкара. В едно. Да, вече можете, докато работите на компютъра, да приготвите и вашите пържоли. С изпичане от двете страни и иновативната технология нагряващ дисплей. С новата термоклавиатура всяка среща става по-топла. Cookbook Pro е създаден за човека, който няма време да избира между работа и обяд. Отваряте таблица, пишете имейл, обръщате пържолата и всичко това без да напускате бюрото. Cookbook Pro с един лаптоп, 2 разочарования, батерия до 8 часа, миризма до четвъртък. Продължаваме с международна новина. Жилищната криза вече излезе от територията на България. Причината, според предварителни данни, е... Македония! В големите европейски градове все повече млади хора не купуват жилища, а ги разглеждат онлайн и си представят, че живеят там. Новата тенденция се нарича виртуална собственост. Брокери твърдят, че това е напълно нормално. Ако човек гледа един апартамент достатъчно дълго, той вече почти е негов. Очаква се скоро банките да предложат и нова ипотека. Без апартамент, само с месечна вноска. Това беше всичко от нас. Аз съм Генка Бенатова. Вие бяхте с DPTV. Лека вечер!